не чакате, бе, брат? Чакаме те по работа, ай на здраве. Тия бири нещо, трябваше нещо по-твърдо. Ай те по биричка, гадаме тук какво става с те сразу. Чакай, сега ги сложим, бе, чакай, бе, Добре, ще изчакам. Чакаме, ще е пред нас. Слушката това ми бе. Добре, че не пазим. Не е хубаво, че се оплекува, Ники. Вие, който мисли? Ние мислим много. Ние сме много, Кой ще очаква? Сега като ударим едно. Айде, виждам, че искаш. Айде. Чакай да го обърна тия бе. Чакай да ги нарежем. Има удари, нали? Какво удари? Айде. Дострелява ли? Гладно. Аре, никой не казва на здраве, какви сте такива хора? Сурово още. Сурово. Аз викам. На здраве, аз го нарязах малко на ситно, ама ще иска още малко. Дай да го вършим. Ма, тъкни това. Дай, че го вършим. О, аз малко. Ти кажеш ли? Аз почвам втора, не знам за теб. Толкова си моята четвърта, често. Играч сте. Това е част, бе. Айде! Чаша. Сипи ми тук. Сега ще видим това. Айде, Ome ще тази бира. Абе, ти то не е за такива като... Толкова ли се откъсна от сърцето и бъде скъпен. Дай тук рънга. Абе, не ти го скумай. Дай за сега, бе. Айде да го поздравя с една песен. Добре. Червено вино с нощ ти пи, Коняк и слушам прегръдките ми щом гори. Целувка! Айде си ляга, Айде, ти не държиш въобще па на пиене, брат. Що? Лягам, защото... Чакай да изгониш животния. О, добре, напи се, не мога защита. Айде, ти ще ги оставя. Ще ги оставя за закуска. Айде.